Хора, аз съм Black Shadow. Аз съм Red Shadow и днес ще играем в сервера Minecraft. Това път играли, това път играли ето ми, този път хора. Аз съм в мината и сега не знам къде си. Ти си в къщата, Яни? Не съм, аз съм в мината, ето бе. Така хора този път. Новата мина. Хора този път и Яни е с нас. Да. Той е в новата мина. В новата мина? Да. Кога сте играли заедно? Охо. Играхме. Доста отдавна. Аз го бия. Ето го да пробвам. Да, имаш. Ето го, Яни. Обърни се към мене, бе. Къде си? Ето ме точно за теб. Ето го, Яни. Айде. Здрасти. Айде. Надолу. Яни ще ми... Кой ме бие? Не съм аз. Какво ме бие? Някакво малко. Айде. Някакво малко ме бие. Елате ми помогнете. Къде си, бе? Убих го. Steve left the game. Деяне, идвай. Яни, ти като влезеш ще ми дадеш рендър перли, защото ти знам, че имаш. Не, къде си спават? Аз съм на 5 лева. Ари, идвайте. Виж, тука. 2000. Ама ти си с хакове. Аре, ми къде? Не с хакове. Да, те са. Колко? Хора, само очаквам туалетната. Така, дай ми сега. Да се спаваш? Дай ми сега. Чакай, бе, очиче ми. Дай се прехвърлям. Къде си? Ето го пред тебе. Аз съм 7905 лева. Мерси. Снимаш? Още снимаш? Да, снимам. Може си я направи. Ще правя нещо на къща по-голямо. Сега трябва да... Не стигнем, защото на къща беше много тесно. Ние с Жули играхме. Това да спина, хора. Аз нямам легло. Елате, че да спина. Стига да бе. Яни, лягай. Не спърни хора. Лягай. Бакси просто. Ти на половинката ли ще легнеш? Чакайте ме, бе, ти кажи, че не ставаш. Ние се наспахме. Като му ския. Ти понаш. Вие откъде вашата интернет? Аз вашата мога отивам. Чакай, че нашия пизна. Аз взех малко такова храна. Аз имам 55 изпечена картофа. Дървото на 5 века. Дървото на 5 века. Какво е това, бе, брат? И какво е това? Това е мост? Това е Да. мост. Да, що? Аз съм го правил. Ето, Трябваше да е... Трябваше да е... Телефон на 5 века. Легенда. Тук беше телефон на 5 века легенда. Да, аз съм ги писал тия. Нещо го прави видео тук. Искате ли ви покажа, че като удара с меча... Не, това беше на компютъра ми. Къщата на Деян, Жоли и Яни. Ами що? Яни. И то е отделно. Бати за... И ние няма да влизаме на другите къщи. Друг да не влиза, другите да си правят друга къща. Човек, Яни, 5 класи, малко се засрами, бе. То не мога да това тая Аз не мога да ската. Толкова тема ти кажа. Мата, Жори, звънят ти. Хора, продължаваме. Беше страшно, убиваше. Да. Мен никога не ме оставят.
Само ми звънят и мен, това ме дразни. Ай! Супер! Стигай, не съм тук. Не, при мен има някакъв. Ме ми трябва. Ау! Няма да Яни ми кръсти меча да го. така. Анти не е играл! Не ми каза, че аз съм кръстил Да. мечта и Дедо Гоша. Да, аз като умрех и ти ми беше взел меча и ми го беше кръстил Дедо Гош. Аз ще го спомням, макар. Не си го спомням, защото спомняш си го, ама лъже. Лъже тамаже. Къде са вратите, бе, брат? Не врати, бе. Аз си направих интелигентно. Абе, Диана, какво е това? Да не знам, бе, нещо писаш там. Къде са вратите? Строши ги. Къде са вратите? Строши ги, Жори. Друг да не влиза, другите да си правят друга к. Бази оригинално. К и горе се продължава. От... Къде горе? Бъде. Къща на Деян, Жори и Яни. Хареса ли ви как направих моста? Някъде. Трети стол блокчета. Аз намерих доста. Диаманти съм намерил цял сток. Там има хубаво местенце. Я ходим да обиколим, да го видим. Така се побива Деяне. Ето, Къща на Деян, Жори и Яни. Ето така сега вече побива на Яни. че ще те поческа. Два века е забелязка. Къде сте, бе? Някъде. Айде кажи, бе! Яни, къде си? Аз съм си им къща. Добре, ще тогава приедем. А ти къде си, Диана? Идвам. Нали си някъде? Отгоре на къщата съм. Как се качи по-точно? Ето. Как се качи? Съндър Кевин. Да, той ме Да, я не ми ги даде. Яни, ами дай някакви на мене. Те за по 16. Добре, дай ми. сега съм си. Що ме биш, бе? Ти мене ме би. Моля. Ти къде си, бе, Яни? Аз съм си в къщата, как да ти го кажа? Да, за Каква тебе. къща, бе? Няма къща. Добре, Аз знам къде е. да. Горява да съм. Не разрушавайте като добре, бе. Айде, някой. Аз си направих малко. Ама тя самата ми даде, бе. Да. Аз знам вече къде е ти. Не, натам ли? Ама аз отдем не съм видех. Значи надолу, насам. Да пробвай, кое да пробвай. Може ли ме разрушаваш? Не си го. Ето къде за ти поети? Его, бе. Може ли ме разрушаваш? И хора, това ще е край на моя клип и